внимателно. Дай се ръчичката напред. Здраво ли е върху? Още да върхам като върху. Добре. Ай сега си мини ръчичките и така. Сега искам всички да кажат, че абракадабра. Абракадабра! По-силно, по-силно. Браво на вас. Сега. Гледайте внимателно. Сега, искам всички силно да духнете и тук на бъдълка. Браво на вас. Виждате ли как го развързахте? Сега. Виждате ли тук е тази? Аз ще съм след това предплата. Елате всичките чуца тук насам. Хайде. Синьо и червено. Вие какво харесвате? Аз знам как привече. Някой по-харесва това и зелено на нас. Ето вижте, имаме една зелена, една розова. Гейте това. Видите малко назад. Да, всичките насам. Айде насам. Айде, за да можеш да гледаш малко. Сега, тук сега ще ме трябва двама асистенти. Двама големи асистенти. Да. Сега искам предварително да предупредите децата, да ни правят този номер пърче, защото е много опасно. Така. Ето, здраво на хората асистенти. Сега да видим дърпайте здраво. 1, 2, 3. Благодаря много. Сега. Минете пак малко назад, за да може да дадем въздух и да виждат всички. Сега. Тук имаме различни карти. Виждате ли всички? Различни са, нали? Да. И вижте, гърба им е черен на всичките, нали? Имаше. Ето и рожденичката да види. И всичките са с черен гръб, нали? Да. Сега. Я искам някой да духне рожденичката. Браво на вас. Ето ви вижте. Всички ги направихте абсолютно еднакви. Само двойка. Само че. Нали такъв беше гърба им? Да. Гледайте сега. Я ви това малко червеничката да го натрием и така. Вижте, всичко ще стане червено. Само че аз. Айде пак всички назад. Защото... Искам да стоите да не ви сложим едно въжение. Сега гледайте внимателно, защото ще го направя само един път, няма да повтарям. Гледайте. Ето сега червени карти. Само роза. И всички стават черни. Видяхте ли? Абсолютно всички черни карти, останалите стават съвсем различни. Нали? А от различни карти аз много е така мога всичките да ги направя. Айде всички назад. Моля ви. Сега. Айде всички назад, за да може да има баското пространство. Хели, Кати, Криси. Айде малко назад. Тук всички ли ме виждат? Да. Тук
3. Не ги даваме и тук. Сега искам някой доброволец да си избере една карта. Който и да е. Вземи. Да, ти. Дай ми карта. Сега. Другите на разстояние бази. Сега. Тук имаме една празна карта, нали? Да. Гледайте моята. Аз само малко ще ги разпеля. И ще ви го покажа всичките празни. Нали? Сега, аз не съм свършил. Ти не искаш да ми дадеш карта? Благодаря много. Сега. Малко назад. Малко назад, да. Сега аз малко така ще ги боядисам картите. И гледайте внимателно. Всичките бяха празни, нали? Да. Сега вижте всички стават. Една по една ви ги покажа. Петички. Ето, всички ли ги виждате? Да. Ето, всички са петички. И сега ти ли остана да ми дадеш една картичка? Благодаря много. Сега, ето така, снимам картите. Сега, петички му аз, тук трябва малко да ги запърша, да станат всички пак. Ето така една. Нали? Айде малко назад. Айде сега отдръпнете се назад, за да може да не му пречи. Ето Сега, имаме една, две, три, четири. Окей, нали? Да. Сега, аз ще хвана една. Гледайте това. Раз, два. Точно така, това е магия. Върнете се по-назад, за да могат да стават магии. при къде ще му? Няма. Ето, заповядай, провери къде са дупките. И после всички отиват назад. Няма дупки. Да видим другите. Айде, чайки на баското и върнете всички назад. Айде, защото идваме и ви слагаме едно въженце отпред, и стоите зад него. Хайде, хубаво назад. Така. Вижте баското къде отиде да се скрие сега. Елате назад. Айде още малко назад, за да не се намокри. Може ли? Айде малко назад. Елате насам. Кери, малко назад. Ръчничката малко назад. Тук имаме един празен вестник, нали? Сега ще направи така на една помийка. Да. Няма. Значи, някои хора обичат така сопче от малина. Нали? Ви обичате ли? Питайте се, ако искате, аз няма проблем. Айде, опитайте се. Питайте си, няма проблем. Давайте измърти, който искате. Други обичат сопче от ябълка. Дай на тебе. Айде назад, моля ви. Горе. Други. Айде всички назад. Чакайте малко. А други обичат портокал. Дайте на всички да се опитат. Въпреки обичат една чиста вода. Хайде сега оставете чашките и спираме колкото, защото вие не слушате и не стоите на едно място назад. Моля ви. Сега идете малко назад. Не искам да бъдем лоши, но трябва да дадем пространство на малко. Идете още малко назад. Сега.